Семейство Петрови. Веднъж месечно те ходят на планина. Не само за разходка. Те идват тук, далеч от Пловдив, за да се запасят с месечната си порция чист въздух. За много пловдивчани това е начинът да вдишат свеж въздух през студените месеци от годината. Превърнали се в семейна традиция. Идваме тук да си посъберем чист въздух. Дали ни стига? Не, разбира се. Но пак е нещо. По-добре, отколкото без хич. Върни чистия въздух в Пловдив. Избери отопление от EVN Топлофикация. Разбери повече на evn.bg.